Да видим, да си обърнем очите към един човек, който е бил добър ученик, най-вероятно. Е бил добър човек още от малък и затова е постигнал много неща. А именно, сега нашият репортер Цвета Макгрегор, която е чуждейка само по мъж, а всъщност е кореняк софиянка, ни е подготвила интересна история. Тя ще ни запознае с един от хората, участвали в оформянето на облика на София преди повече от век. Архитект Наум Торбов завинаги запечатва името си на едни от най-важните постройки, които и до днес са знакови за столицата. Повече за делата на тази знакова фигура ще разберем от неговата правнучка. Архитект Наум Торбов е сред най-влиятелните български архитекти от първата половина на 20 век. Той е автор на едни от най-красивите и значими постройки в центъра на столицата, сред които централните софийски хали. Сградите на Торбов и до днес са емблематични за архитектурния облик на Стара София. За знаменития си прадядо и неговата история ни разказва неговата правнучка. Той завършва гимназия в Русе и решава да следва архитектура в Института за изящни изкуства в Букурещ. И 1904 година идва в София, където започва работа в Министерството на благоустройството и сградите. Мисля, че се е наричало по това време. Архитектът често пътува до Виена, където се вдъхновява от местните архитектурни шедьоври. Там среща и своята бъдеща съпруга Леополдина. И решават да заживеят в София и тя се пренася заедно тук с него. И след това отваря свое архитектурно бюро и започва частната си практика до края на живота си реално. И когато прави халите, реално вече е в частто си архитектурно бюро. Сградата на халите остава най-знаковата творба на Торбов. Търговският център е сред акцентите в архитектурната разходка около Женския пазар. Още от 1911 година София си има действащ мол. Интересна е историята на цялото пространство наоколо. Всъщност, преди това тук е имало един много интересен цирк-театър, също едно много изпълнено с живот пространство. След това е заменено вече от търговската функция и виждате наистина една въздействаща фасада с арките, с колоните. Точно е една архитектура, която е много характерна за това време и ни връща към средновековната архитектура по българските земи. Арките, колоните и отново различните пъстри редове от оклички. Кои са най-значимите сгради, които дядо ти е проектирал? За мен лично и за семейството ми, разбира се, халите. Сградата на градското казино, което в момента е разрушена по време на Втората световна война и в момента там е Софийска градска художествена галерия. Но самата сграда е била много монументална и красива, с две коли отпред. Също така хотел Париж на Мария Луиза, който и до ден днешен за наше щастие е запазен, но се разрушава. Имало и кино Одеон, което е била много красива сграда, но и тя е разрушена по време на бомбардировките. Някои други хотели също са останали, като например Сплендид, който се намира на Триадица и Сердика. Сградата също е внушителна, голяма и красива и естетически съвпада с сградите около нея. Друга забележителна постройка с подписа на архитект Торбов е църквата Свети Кирил и Методий до Женския пазар. Нейният купол е много по-различен от останалите куполи в София, тъй като той е с една полусферична форма, все едно е взет от някоя барокова църква в Рим или в Флоренция, да речем. С двете кулички отпред също така създава едно много интересно бароково внушение. Наистина една уникална църква, при това една от най-старите. Тя е завършена още преди Александър Невски, храм-паметник Александър Невски, преди Руската църква също. Високо ценен по своето време, архитект Торбов е бил сред най-видните интелектуалци на София. Всички си го спомнят като много скромен и дълбоко ерудиран човек, който просто е бил такъв спокоен и скромен и не е искал кой знае колко много неща от живота. И без това в края на живота му е бил много съсипан от това, че първо бомбардировките по време на Втората световна война са разрушили много голям брой от неговите сгради. И второ, с идването на новата власт, много от имотите му са отнети. Проектантът на халите е особено съкрушен, след като ателието му е изравнено с земята. Втората сграда, отляво надясно, е собствената сграда на архитект Наум Торбов, където е било и неговото лично архитектурно ателие. За съжаление, то също е пострадало при бомбардировките над София, след което всъщност сградата е изчистена, разрушена, а в него
в това пространство е било и неговото архитектурно наследство, така да се каже. Целият му професионален архив с всичките проекти, скици, лични рисунки и така нататък. След войната и смяната на режима, архитект Торбов е принуден да работи като надничар. Умира от рак през 1952 година. Днес правнучка му Александра работи за това наследството му да бъде съхранено в паметта на софиянци. Прадядо ми играе много важна роля в живота ми, особено последните години, в които се изграждам като човек и преценявам с какво искам да се занимавам в бъдеще. Той е основна причина да се включа в квартал Колектив, чиято основна идея е да възроди и превърне в творческа зона на София, където между големите булеварди Мария Луиза, Сливница, Васил Левски и Дондуков, което още исторически погледнато си е било такова каре, където е имало много занаятчии, търговци и развиване на творческа дейност. И с тази инициатива, честно казано, се надявам да мога да направя дори нещо съвсем малко за София, както той е направил толкова много неща за града.